За поздравлението, благопожеланията, молитвите, особено са ценни за нас, защото знаем, че идват от изповеднически сърца, от сърца, които претърпяват ранения, които претърпяват изключителните трудности на войната и гонението срещу църквата. Затова са особено скъпи тези молитви. Моля да предадете нашата благодарност към Неговото Високопреосвещенство и да засвидетелствате пред Него, че ние действително като членове на една свята, съборна апостолска църква съзнаваме и изпитваме това, което казва Свети апостол Павел, когато страда един член, с него страдат всички членове. Ние не сме безразлични към страданията, които търпите, както и, пак казвам, от войната, така и от гоненията срещу каноничната православна църква. Бог да ви дава и на вас помощ, търпение, да претърпите всичко действителната ваша вяра, действително да постигне този край на спасението на душите. Сърдечно благодаря. Благодаря също така на поздравлението, молитвите и даровете от всички вас, изразени чрез Негово Преосвещенство, Благовещенски епископ Поликар и председателят на Митрополитската катедрала, свещеник иконом Николай Георгиев. Нека отново с взаимна подкрепа, взаимно да положим усилно трудове, за да изпълним това високо отговорно служение, което Господ ни е възложил на всички нас. Още веднъж Божието благословение да бъде във